Една женица много обичала мъжа си, но завалията имал проблем с тоягата. Не можел да повдигне самолета, направо закъсал. Хапа ни лиза, ни тегляни, няма шанс. Тая жена я сърбяла много, но била му верна и не искала никой да изпъни гребена. И била тая женичка един път в арабска държава на екскурзия и на една Сергия що да види. Един чичко надува един дадук. От една деловичка се подава един смок и се надига. Смок капиляр с две глави. И тя го попитала: чиче, това е дудук, всичко ли може да удърви и да се надигне? Той казал: всичко може, само да засвири, но е много скъп. Рекла си оная: мерак с пари се гаси. Колкото и да скъп, ще го взема. И шида да посвиря на Милан, така си казвал мъже й, да видим какво ще стане. Речено сторено. Вземала оная дудука и нямала търпение да се препаре при мъжа си в дома. Дошла си оная, влязла в дома си при мъжа си, той си бил легнал, завил се с един бял чаршаф и спи. А тя нямала търпение да пробва дудучето. Взела го и засвирила. И изведнъж нещо под чаршафа се разшавало. О, чудо! Възкресение! Мъже й го размърдал както спи. Почнала нашата яко да надува и да свири, а чаршафа не стига, че мърда, ами се и надига. Съблякла се нашата, качила се на леглото и си помислила: мамо, направо ще се разборя, както съм загоряла. Вдигнала с една ръка чаршафа и таман да се надени, какво да види. Мъже изпи по очи, а из газа му един глист се подигнал.